Добре, нека видим, не може да е толкова зле. О, мили боже, тук пишем история. Какво по дяволите се случва с One Punch Man сезон 3? One Punch Man е едно от най-големите аниме IP-та, една от най-популярните месечни манги и една от най-популярните екшен манги. Тогава защо в името на Ника достигаш своя пик? Получаваме вместо ултимативен терор Гаро, минимален бюджет Гаро. Казано е, носят се легенди, приказка, басня в древната платформа Twitter, че епизод 5 и 9 трябва да са най-добрите от сезона. Ами 5 излезна и последно, като проверих, Гаро тук все още не би трябвало да е чудовище. Какви са тези крака мои? Спокойно, няма да соля през цялото видео, само през първата половина. И заради това ти, да точно ти, внимавай и... Идеята ми е и освен султа да дай малко повече информация за това как по дяволите се стигнало до тук. Студиото, което го анимира е GZ Staff, които не са Mappa, Madhouse, Trigger, Ufotable или дори Toei, но е добро студио, което има бенгър анимации зад себе си. Точно какъвто е случая на едно от най-добрите фентези анимета, което не е исекай. Данмачи. Ако това не ви стига, те също така имат и под ръкава си Konosuba, което също така е много добре анимирано аниме. Те също направиха и втори сезон на One Punch Man, който като го погледнеш и го сравниш с трети, е като да целунаш ездет, пред това да целунаш пришелеца. Сравнението не е просто ден и нощ, а тъмния век и Cyberpunk. Сезона някак се започна обещаващо с макар и никакво движение на героите или каквато и да е била анимация, но поне имаше много добър детайл на това, което виждахме. По това време всички фенове казваха, че това е само билдъп епизод. Пазят бюджета за големите моменти. Тази фантазия беше разбита, когато първия голям момент дойде, а именно Гаро срещу Урочи. И това изглеждаше така. Какво в името на кайджо е това? Какъв е този кайджо звук? Това да не е Годзила! Но нещата не спират до тук. Директорът на сезона имаше Twitter акаунт, който изтри заради тоновете хейт, които се изсипаха по него. Тонове видеа се правят за всеки епизод и разбира се, тонове мимове излизат с всеки епизод. Така че вие може да не сте гледали анимето, но най-вероятно сте виждали мимовете. А без думи, пълен хаос. Камерата се движи отгоре надолу през 95% от всеки епизод, другите 5% са опенинга. Безкрайен диалог, в който не си сигурен дали говорят хора или тръбите на сградите, защото тази снимка седи почти минута. Няма да се очудя, ако има хора, които си помислили, че компютъра им е забил. Аз съм от тези хора. Но не. Това си е просто в анимето. Да не забравяме вече и иконичния, и вече икономичния смърф ефект за отцветяване на героите и картината. Озвучаването на героите, боже мили, озвучаването на героите въобще не отговаря на това, което виждаме на екрана. Само си представям клетата озвучителка какво си е мислила. Мислила си е, че влиза в високо качествена продукция. Дава е всичко от себе си в това озвучаване. Мислейки си, че ще направят герои да скачи, да се движи и да мърда. Но имаме това. И това няма да стане по-добре. Ако не е друго, няма да ви лъжа. На мимовете съм се скъсвал от смях и след като забравя, отрев. One Punch Man сезон 3 може да е първото аниме, което да получи титлата поправено с AI. Аз съм от типа, които предпочитат да гледат и да се смеят на хаоса, отколкото да го присъединяват, ако не сте забелязали. Пейсингът на анимето е изключително бавен и труден за преглъщане. Да изгледаш един епизод на One Punch Man се усеща сякаш вече си прекарал 3 работни дни на обекта. Аз обаче добре, че си имам Discord сервера, за да може да се разсейвам докато го гледам. И да се смеем и ревем заедно на това. Ние One Punch Man феновете сме на етап, в който ако анимето беше човек на живота поддържащо легло, всички ние щяхме просто да дръпнем шибания шалтер и да прекратим страданието на всички ни. Защото всеки епизод крие нова изненада. Видя ли, че има нов епизод излязъл? Хормона на стреса скача! Йо, боже, тази прическа. Поне не можеш да кажеш, че не остават верни на мангата. Когато видях тази снимка в Twitter, не можах да повярвам. Трябва да е едит, казах си аз. Но го проверих.
Точно така си е. Това е трагедия, която аниме общността не е срещала до сега. Разочарование, което е невиждано до сега, и това си личи по това, че епизодите са най-ниско рейтваните аниме епизоди някога в IMDb. А в мал сезона вече гони плътна петица и до края може да удари четворка, което го слага в топ 50 най-ниско рейтване анимета на всички времена. Камаче титла. А това за аниме не е мит. Това е катастрофа. Какво ми говориш сутринта, бе? Дори най-големите оттайки в анимацията получават по-добра оценка от това. Така, директорът на този сезон, този за който разбрахме по-рано, че се е стил Твитъра, е всъщност Шмен Тай директор. И става така, че Шмен Тай директор е назначен да адаптира екшен аниме. Вижте, аз не съдя хората. Въшки, аз съм част от проблема. Но определено в името на душата ми мога да забележа, че той влага повече старание в Фубуки сцените. Просто не мога да го докажа още. Фубуки без майтап получава най-добрата анимация по принцип. Bandai Namco са тези, които държат правата. Те са решили кратките срокове на студиото и с други думи те са основно виновни. Но виждате ли, GC Staff е голямо студио, имат много аниматори и обикновено те са студио, което изкарват по няколко анимета на сезон, и този сезон не е изключение. My Infinite Level 999 Gacha, или по-познато още като Shinji ni Teita Nakamatouchi ni Dungeon no Kin Dekoro Sakaraketa ga Gift Mugen Gacha de Level 9999 no Nakamatouchi Ote ni Terete Moto Party Memba to Isekai ni Fukishi Enzama Shimasu. Класика, кой не го е чувал. Е другото аниме, което GC Staff изкарва този сезон. По същото време с One Punch Man сезон 3. И познаете какво? Аз разбира се гледам това аниме също. И зака на сърцето гръм да ме ударя, ако лъжа. Това има по-добра анимация и продукция от One Punch Man. Докато Bandai Namco определя сроковете за това кога аниме да излезе и директора на анимето, то студиото е това, което решава на къде да насочи ресурсите си, а именно аниматорите си. Защо тогава по дяволите не са насочени аниматори към One Punch Man сезон 3? Все пак катастрофата, която е One Punch Man сезон 3, е нещо, което ще повлече и непременно ще бутне престижа на цялото студио. Какво ги е възпряло от това да пренасочат аниматори? Носят се слухове, че са имали само 8 месеца за този сезон на One Punch Man. Дали е вярно? Никъде не може да се докаже. Но определено има някои неща, които сочат към това, че епизодите не са имали много време да се завършат. Като например това, което е грешка при анимирането и грешка при едитването. Тук виждаме, че този епизод е бил завършен на 19 ноември, което е седмица 2 преди да излезе епизода. Това е откачено. Вижте, аз не съм аниматор, нито съм в индустрията. Но когато имаш аниме толкова голямо колкото One Punch Man и го направиш толкова зле, нормално е 50 000 човека в България се събират и да протестират срещу това. Трябва да ремейкнат One Punch Man все пак. Направо откачено колко голям импакт има One Punch Man сезон 3 на цялото световно комюнити. Гледайте какво става. Главата ми не го побира. Също нещо доста интересно за отбелязване е, че бюджетът на този сезон, на трети сезон на One Punch Man сезон 3 е $2 милиона за сезона, което се пада около 80 000 на епизод. Че реално бюджетът на One Punch Man сезон 3 не е бил никак лош. Всъщност е бил напълно еднакъв с бюджетът на сезон 2. Как тогава имаме такъв огромен спад на качеството на продукцията? Не само анимация, но и като цяло качествен контрол, понеже във всеки епизод има десетки грешки и неща, които буквално не трябва да са там. Сега, колкото до бюджета, няма никъде категорична информация, нито GC Staff или Bandai Namco са го обявили това официално, но където и да проверя, виждам едно и също нещо. Така че искам просто да имате на предвид, че проблема най-вероятно не идва от бюджета, а по-скоро от това просто колко малко време са имали да работят върху епизодите. Като се капак на всичко, някои епизоди дори не са анимирани от GC Staff, а от някакво китайско студио, което не е свързано с To Be Hero X или Lord of the Mysteries. Лека поправка от това китайско студио се специализира в CGI, не в конкретно анимация. Тоест добрите бекграунди, които виждате, най-вероятно са от тях. Така че да, вероятно наистина не са имали време и просто са получили правата да го анимират твърде късно. Има излезнали 8 епизода до момента, има да излезат още 4 епизода, така че всичко може да се обърка или да се поправи до края. Така че предполагам ще видим, може дори да заслужи още едно видео по темата, но едва ли, съмнявам се. Така че, кажете ми вие какво мислите долу в коментарите, че се радвам да прочита вашето мнение. Искам също така, разбира се, много да благодаря на моите съдори в Patreon за това, че ме подкрепят оттам. Благодарим наистина много. Сад, Кърст, Гирт, Трикелма, P31, Странчата, Yu-Gi-Oh! TCG, The Storm, Breeders of Nephelium, знам, че бридваш фута. Първо,
Не, но да, изключил съм опцията да има мъже. Второ, страшно копи ли си, че знаеш. Трето, страшно копи ли си, че ме караш да го кажа. И четвърто, Man of Fine Culture. На здраве, братко. Фиката и Стилян RBG. Благодаря много за подкрепата. Оценявам го наистина много. Линкът за Patreon ще бъде долу в описанието. Благодаря ви много. Това ще е от това скромно видео. Благодаря ви много, че гледахте. Бъдете на штрек, защото от нова година ще започна да реагирам на живо на Jujutsu Kaisen сезон 3 епизодите, когато излизат. Януари месец. Не съм чел мангата между другото. Затова мисля, че ще е доста фън да ги гледаме заедно на стрим. Така че да, очаквайте това, когато му дойде времето. Anyway, благодаря ви много, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк. Ако искате да видите още такъв тип контент, subscribe към банка, много ще го ценя. Ще се видим следващия път и не спирате да лайкате за аниме. Peace!